Значи, лягам си в 12 часа. Преди той не се знае какво съм правил. 12 часа си лягам. Обаче в 3 часа ставам да пикая, пия 100 грама. В 4 часа пия още 100 грама. В 5 часа пия още 100 грама. В 6 часа пия още 100 грама. В 6 часа пия още 100 грама. В 7 часа пия още 100 грама. В 8 пия 200 грама мастика. Това е за десерт. В 8 часа и започвам работа. Но преди да започна работа, минавам през Павлин кръчмата, пия 100 грама ром за десерт. След това, в 10 часа шефа ме пуска за закуска уж да пия кафе. Там пия още 100 грама ром. В 12 часа пия 200 грама ракия. В 3 часа шефа ме пуска за кафе, където аз пия още 100 грама ракия. И в 5 часа спирам работа. И тогава се започва яко пиене, кюрки тук. Значи, задължително, който уважава себе си алкохолик, трябва да пи 2 литра и 400 грама на ден, без да броим, говоря за твърд алкохол, без да броим бира и ракия, такова, бира и вино и разни пикоч, което само лесбийките пият такива неща.